Имате ли проблем с контрола? Много често, когато човек е тревожен, се опитва да компенсира за тази тревожност с повече контрол. И тук понякога човек допуска грешката да се опитва просто да спре да контролира. Да контролира резултати, очаквания, себе си, живота, хората. Нали, някакси просто така да се пусне по течението и да спре да бъде толкова контролиращ за всяко нещо. За жалост обаче, ако не адресираме тревожността, която е отдолу и не развием едно по-голямо доверие в собствените способности, не усетим по-голяма увереност, че вече можем, знаем и сме по-способни да преминаваме през трудностите, няма как просто да се доверим и да пуснем контрола. Затова, ако при вас усещате такава взаимовръзка между тревожност и контрол и усещате, че сте контрол фрик, не се подхлъзвайте по това просто да се опитвате да спрете контрола, без да запълните дефицита вътре във вас. Дефицит на повече усещане за увереност, за сигурност в собствените способности, умения, знания. В това усещане, че аз мога да минавам през трудности и предизвикателства. Понякога човек въобще няма такива опитности и няма как просто е така да пусне контрола и да се пусне по течението, защото това означава да махнем единствената защита, която нашата психика е изградила. Така че, да, може да има нужда от намаляване на контрола, но това трябва да става последователно с увеличаване и подхранване на вътрешната стабилност, заземеност, усещане на опорните ни точки в живота. Тогава много по-лесно може вече да отпуснем контрола и съответно и самата и тревожност цялостно ще е по-спокойна, когато развиваме тези вътрешни опорни точки, увереност, доверие. Как може да започнем да правим това? Направете една карта на своите моменти на трудност, на слабост. Кои са нещата, за които имате повече напън, повече пушвате, има повече контрол от ваша страна и вижте какъв е дефицита. И помислете какви са малките стъпки и действия, в които може повече да усетите, като ги направите, че сте способни, че можете, че се получават нещата. Разбира се, това няма да стане от днес за утре, но в рамките така на седмици, на месеци, изследване и подхранване на нуждите, които разкриете, ще става все по-лесно.